Здравейте хора, аз съм Атанас. Майя не е тук до мен днес, защото има да свърши няколко задачки. Днес влога ще е малко по-различен, защото докато правих дизайна на новия дроп, реших, че искам да ви взема с нас на целия процес на дропа. От дизайна до правенето, до снимките, даже и до пускането на дропа. Днес е 7 февруари, дропа излиза на 27 февруари, така че ще има 20 дена снимки. Това е много ново за мене. Надявам се да стане един брутален влог. Вие вече знаете какъв ще е дизайна на новия дроп, защото дропа вече е излезнал. Този клип сигурно ще излезне към 28 февруари, нямам никаква представа. Но вие вече сте го видяли. В коментарите може да напишете какво мислите за новия дроп. Бордо. Защо бордо? Нямам представа, видях го и викам не. Карай, това е новия дроп. Ето го дизайнът. Чакайте, че лампата се иди. Тама го приключвам. Мисля, че е брутален. Мисля, че заедно с цвета бордо ще си ходим много. И искам от сега да кажа, бройките ще са лимитирани. Затова, видяли сте го вече, ако не сте го видяли, отивайте в Instagram или в сайта, за да го видите. И ако ви хареса, цъкайте възможно най-бързо долу в описанието. Там ще намерите линк за сайта. Отивате в сайта и поръчвате, защото бройките ще свършат много бързо. Сега малко да поговорим за дизайна. Ето го дизайна. Има мотиви като Create your own world, Be your own motivation, Success is the goal, Hard work is the point. И частта, която най-много ще хваща окото е Out of this world. И тук има едно fucking, което е така издадено над самия дизайн. Мисля, че изглежда брутално. Отпред ще така познатият на всички вече е Cool Extreme Creative Studio. Ще направим колаборация с двама инфлуенсъри при излизането на новия дроп. Кои са те обаче, ще разберете малко по-нататък във видеото, затова продължавайте да гледате, защото и това ще снимам 100%. Това от мен за сега и ще снимам отново, когато правим нещо свързано с дропа. И така хора, включвам се, днес датата е 14 февруари, аз отивам да взема худитата. От днес започваме да задействаме дропа малко по-усилено, което ще значи запазваме дати за фотосесии, започваме видеа за TikTok, за Instagram и така нататък. Аз започнах на 7 това видео, но 7 дена просто нямаше какво да снимам, понеже ходитата не бяха в мен. Пътуваме сега, отиваме да ги вземем и ще се включа след мъничко, като ги взема да ви ги покажа. Айде! Както виждате, бая си е голямо. Това са само някои от бройките, всички други са отзад в багажника. Това, което мога да кажа като първо впечатление е, че плата е дебел, но не спарващ. Дебел, тежък плат, който е топ за оверсайз ходи. Искам сега да кажа, че дропа е лимитиран, няма кой знае колко много бройки. Затова, когато виждате това видео, дропа вече е излезнал. Така че, долу в описанието има линк към сайта ни. Отивайте и поръчвайте. Забравих да вметна, утре с Майя ще ходим на едно място, което може би за вас не е ново, но за нас е нещо ново и искаме да го изживеем с вас. Все още няма да издам къде ще ходим обаче, за да разберете след малко. Сега, като се прибера, ще отворя ходицата и ще ви снимам. И така хора, ето го и ходите. Ето това отпред. Ето това е отзад. Дизайна. По принцип, така на камерата изглежда много по-светло, но на живо е бая по-тъмно и си е точно цвят бордо. Сега ще го облека, за да видите как стои. Доста е оверсайз, което на мен ми харесва лично. Вярвам, че и на вас също би ви харесало. Общо ето така стои ходито. Чакайте да сетна малко камерата надолу. Ето го.
Вие вече сте видяли, аз съм длъжен да ви покажа, защото това видео се снима 10 дена преди изобщо дропа да излезне и нито знам още какво ще има в сайта, нито как ще изглежда сайта, нито какво сте видяли вие. Затова съм длъжен просто да го покажа. Оценката ми за това худи е 20 от 10. Смисъл, брутално е. Уникално е. Това може би е най-хубавото худи, което съм правил до сега, най-хубавият продукт, който съм правил до сега. Материята е уникална, просто трябва да я усетите. И тук е момента да ми напомня отново, че дропа е лимитиран. Затова долу в описанието има линк към сайта. Сигурен съм, че когато виждате това видео, вече ще има купени бройки бая. Затова побързайте, цъкайте линка в описанието и взимайте, за да видите материи, печати. Просто си заслужава. Наистина заслужава си. А сега, нека се прехвърлим към мястото, където ще ходим с Майя. Ай! И така, хора, тръгнахме вече. Ето най-накрая майчето тук е с мене. Ще ходим на ски. Да. Може би вече някои от вас се бяха досетили, но да, ще ходим на ски. Направо ще се включим оттам. Да. Пътуваме вече. Еми, айде! Айде! И така, хора, тук сме вече. На пистата на Еко Хотел Здраве сме. И ще почваме да учим майцата да кара. Да. Ай, ще се включвам. Да. И така, хора, седнахме тук на ресторанта да хапнем малко, понеже бая си покарахме и сме бая изморени и гладни. Да. И така, ще се включим след малко. Така, хора, ние вече почти си изядахме яденето, даже Майя вече го е изяла, ама забравихме да снимаме. Тя си поръча пилешки хапки, аз поръчах пилешка пържола. По принцип не беше лошо яденето, хубаво е. И така, след малко като хапнем, отиваме още да покараме. Направо там. Айде! Така, хора, дойдохме на пистата. Качвам се сам, Майя няма до мене, понеже тя все още е начинаеща и не искам да рискувам да я пускам. Понеже тази писта не е за начинаещи. Ще се спуснем още няколко пъти и ще си отиваме, понеже стана вече към 4 часа, а ние сме тук от 9:30. И така, сега като се спускам ще снимам. И така, хора, тръгнахме вече. Да. Всичко мина наред. Доволни сме. Пак ще идем. Еми, да продължаваме влога. Айде! И така, хора, датата е 22 февруари. Ние отиваме на фотосесия. В багажника са худитата. Отиваме да снимаме новия дроп. И така, ще се включим направо от студиото. И така, хора, вече сме в студиото. Почваме. Направо ще ви пускам кадри от фотосесията.
Много ясно ще пускам. Yes! Не стой, кой искаш? Това не е естетически хубав стол, брат. Много е яко. Да, обаче ако седне на моя стол, ще стърча на седне на моя стол, аз да ви така. Това мисля, после включиш. Да, колкото ви. Да! Чакай, върши много полезна работа за брата. Да после ли да напълнеш тайна? Вярваш ли, че през живота си се виждал такъв спот? Това не е хубаво. Ой! Ало, не знам, че ти е взема хубаво това работа. Просто ме брат! Куп! И това какво е? Аз хем те питах. Ти хем нищо ли? Как стана излишен тази снимка? Аз идеята е да не се снимам толкова. И така, хора, приключихме с фотосесията. Доволни сме. Всичко мина много добре. Часа е 8:20, почти. И така, следва да ви покажа в този влог как правим сайта. Инфлуенсърите също, с които ще се видим за колаборацията, които все още няма да издавам кои са. Продължавайте да гледате, за да разберете. И така, хора, отиваме към Мол България. Там ще се срещнем с първия инфлуенсър. Ето го худито. И направо ще се включим, като сме там с него. Вече сме в Мола. Забравих да спомена, че датата е 25 февруари и остават само 2 дни
допускането на дропа. И в това видео остава да ви покажа втория инфлуенсър, как правим сайта и деня на пускане на дропа. След малко ще се включим. Айде! Така хора, тук сме с инфлуенсъра, с който ще правим реклама и това е... Давиде, тъй като бушили. Я кажи сега, брат, с 2-3 думи, какво мислиш за кои, какво мислиш за бранда? Добре, много добра материя, бранда е уникален, много ме кефи цялата идея. Така че поръчайте си вие. Може да се абонирате и за неговия канал. Ще го сложа и в описанието му. В Instagram, в YouTube съндак. Можете да видите долу в описанието на видеото. Така, нека се прехвърляме към останалата част към вода. Здравейте хора! Датата е 26 февруари и остава един ден до пускането на дропа. А ние отиваме към Мол България, втори пореден ден, за да се видим с втори пореден инфлуенсър, с който ще направим колаборация. Да, нямам търпение, защото е много сигурно. Ето го и второто худи. Много ще се изненадате от този втори инфлуенсър. Да, той не е точно инфлуенсър, той е... Айде ще спъвана, той е новоизгряващ рапър, ако мога така да го кажа. Да. Ама, айде, няма да издавам повече, ще видите след малко. Ще се включим като сме в мола. Да, айди! И така хора, ние сме в мола вече. Качваме се нагоре и ще се включим след малко. Айде. Тук сме вече с човека, на който работата му е да приключва работата на другите инфлуенсъри. Нека ви го представим. Време е да ви представим Вирус 1. Евота! Ус! Сега какво трябва да направя? Да отвориш хуй. Добре. Вау! За първи път го виждам! Много е яко! Вау! Вау! Дай сега малко по-сериозно, брат. Кажи сега. Кажи честно, наистина, какво мислиш за хуито? Кажи малко и за бранда. Нещо. Много ме кефи и между другото много ме кефи. Не бе, наистина много яко. Не знам какво да кажа още, но наистина много ми харесва. Това ще го пусна на TikTok, заклевам се. Пусни го, защо не. Наистина е много яко. Аз като гледам нещо яко, като видя нещо яко, като чуя нещо яко, не искам да казвам преферцирани неща, колкото да го разваля. То няма какво да му кажа, брат. То си изглежда много яко. Каквото и да кажа, просто ще е така във въздуха, разбираш. То си изглежда яко, хората да го видят. Колко път казах думата яко? Много, брат. Искам това на едито да пише яко. Яко е така. Колко Да, съм разбрах. Да. Ето. Хора, вижте, много е добро. Напишете в коментарите дали ще му отива. Не снимай как се събличам, брат. Екшън! Не снимай. Ето, всичко е... Мале, защо сме с такива дрехи? Всичко е в кадър, всичко е естествено. Няма да го режем. Да, се свалиш шапката, брат. И това ще го кача в TikTok. Ужас. Давай. Ще го кача в TikTok и ще Това няма да напиша... го сваля, защото ще отнеме още толкова. И ще напиша вируса се съблича. Да, това е много яко. Видяхме вируса да се съблича в Мол България. Забелязваме в София. В 37. Трябва да сложим шапката, защото винаги е по-добре с шапката. Брат, ти си много ти ходи. Ходи ли? То Брутално. сега седи така, защото си долу с това нещо Да. по-широко. Да. Сега се отдалече малко. Рапир! Това ми е новата песен, да слушате. Много е готово, наистина. Яко. И така хора, това бяха двамата инфлуенсъри, с които ще направим колаборация. Можете да се абонирате за канала на Вируса в YouTube. Да му слушате песните. Той вчера изкара нова песен, така че отивайте да я слушате. Долу в описанието ще има линк. Нека се прехвърляме към следващата част на влога, а тя е именно да оправяме сайта. Да. Айде. И
така хора, ние преди малко се прибрахме от срещата ни с вирусчето. Искам само да подчертая, че почти нищо не е рязано, защото с този човек просто няма как да отрежеш нещо. Той на всяка секунда казва нещо смешно, забавно или каквото и да е друго и просто няма какво да се реже. Ние започваме с оправянето на сайта и да, след малко ще ви снимаме пак. Да. Айде. Така хора, време е за най-важната част, а именно избора на снимки за сайта. В момента избираме снимките на продуктите. Вече избирахме няколко, сега продължаваме с избора. Сега добавяме първото худи, като тук пишем името на продукта, тук сме сложили снимките, както можете да видите. Тук пишем типа на продукта, производителя, трябва да добавим и колекция Bordeaux Drop. Нека да напишем нека да напишем и цената, която е 65 лева. И нека да добавим размерите, които са S, M, L и XL. Объркал съм размерите, имаме и два пъти XL. И сега е време да сейваме продукта. Сега е време да добавим още една колекция, която ще се казва Bordeaux Drop. И сега е време да добавим и нашето худи в съответната колекция. И разбира се, да го сейваме. След което е време да направим същата процедура с женския вариант. Сега е време да добавим навигацията към бутончето New Collection, което да води към най-новата колекция Bordeaux Drop. И сега вече е време да добавим и снимките и продуктите в самия сайт. Тук вече сме го правили горе да пише Bordeaux Drop is out. Тук в бутончето New Drop е време да добавим и новата колекция, за да може когато цъкнете Shop Now, директно да ви изпраща към Bordeaux Drop колекцията. Тук ще цъкнем да излиза Bordeaux Drop. След това надолу All Products. Тук също ще цъкнем Bordeaux Drop като първа колекция. След това ще цъкнем Cargo Pants. Сега е време да изберем снимките, които ще има в сайта. И общо взето сайтът е почти готов, остава ни само да променим ето тази снимка, която все още изчакваме фотографа да ни я прати, но като бутони, ето натискаме Shop Now, директно ни препраща към Bordeaux Drop, връщаме се в главна страница, цъкаме New Collection, директно отново ни препраща в Bordeaux Drop, цъкаме начален екран. Тук имаме първа колекция Bordeaux Drop и ето тук можете да се запишете за имейлите ни, за да получавате винаги първи информация за нови дропове, да получавате персонални отстъпки, както и да разбирате винаги първи какви ще са новите продукти. И така общо взето остана само ето тази главна снимка,
която е ето тук. Сейваме сайта и сме готови. И така, хора, нека се прехвърляме към утрешния ден и официалното пускане на дропа. Да. И така, хора, остават 10 минути до пускането на дропа. Пуснали сме паролата на хората от имейлите, пуснали сме паролата на хората от Close Friends, така че ако желаете и вие да разбирате за новите продукти преди всички и да получавате 20 минути по-ранен достъп, можете да се запишете в имейл листа от сайта ни. А сега, нека да изчакаме да стане 5 часа и да пускаме дропа. И сме пуснали таймер, да засича времето. Айде. Остават 5 секунди, хора. И времето настъпи. Махаме паролата на сайта. Сайта вече официално е отключен и дропа вече е официално активен. И с това, хора, нашия влог завършва и е време да ви кажем чао. Сигурно е станал много дълъг. Надяваме се да ви е харесал. Можете да се абонирате, да цъкнете камбанката, ако ви харесват нашите видеа, да харесате това видео, ако ви е харесало, и може да ни напишете долу в коментарите дали искате да правим още такива влогове. Долу в описанието ще намерите линк към сайта, линк към канала и инстаграма на Дейвид и линк към канала и инстаграма на Вируса. И всички други линкове, които ви трябват. С това ви казваме чао и се радваме, че бяхте с нас на това наше приключение. Айде!